Жената като че ли е излязла от женската си функция и много по-мъжки се бори със света. Така и не е така. Всъщност жената има женски инструменти, с които също може да постига крайната цел. Какво правиме ние? Взимаме един модел, като малки ни казват, трябва да сте независими, трябва да сте борбени. Тя е клиничен психолог, професионален коуч, директор на консултантска компания H-Vision и HR директор на Bulls.com, Милена Хаджииванова. Трябва да те попитам и нещо лично. Ти беше... Аз очаквах, че само лични неща ще ме питаш. I don't pay no mind. I just want you in my life.